Снимай го, снимай го. То само снима. Мой чек то се. Само чипса яки. Че контраст има. Не може да те заснемем. Да видиш значи хубаво. Това с пистолети ги видим каза. Ти ми оръжието. Моля се. Ари съм дал, ари съм дал. Много опасен. Няма много. Какво направим? Тръгнем ми. Сядайте. Какво стана? Няма много. Тук. Ами няма, ще му се запалят гащите. Долу ви топла. То сигурно ще отриба лъка. Чисто ще там търдяха на ногата. Има ли дяс нощ? Той ти нощем ли ходите? Чуш ли ли беше, кажи. Ай, Луи! Чуш ли ли? Какво направи? Вали били сме заедно точно. Добре. Няма нищо. Паскача. Те са Еди ме на чорба има. Те са месели. Еди ме на чорба има. Аз минава. Само видях. Седай. Ма няма казва с какво ще видя. Не, чакайте. Само ми кажете как да го наименува, как да му е името на той нещо. Спасение Трифон Зарезан. Добре. YouTube го търсите Трифон Зарезан и... Трифон Зарезан в YouTube. Да какво се допи? Допи. Дупи се, Къде къщата горила върте? Али, дай там газ чаше. Обрасти ги с някакво. Газ. Вижте, голям копане тук, бе. Гледай. Голям копане, бе. Я. Ние отвънка не излизаме. Да какво ще излезе? Чакайте за мен, тебе така. Има още малко дърва и тази вечер ще изкараме. Спомен. Добре, защото не могат да вземем. Добре. До събалян ще седим, не може сега. И до утре ще седите така. Те го дават да се оправя времето. Чакай да се оправи. Не, той има провизии. Провизии има. Провизии има. По-далече. Ще тръгнем да се отиваме. Не чашката, бе. Укото е. 4 градуса има разлика. Вагонна шапка направиха дома. Са такива дъски. Макареве на... Долу се облече. Деца градините. Разпореди ме узнал. Чакай се. Николай. Ето какво са 4 на... Слагай ги, ако има. Ще дам парачка. Седяй ми там двамата сега. Никой не дойде. И тръгваме. Бля, мусак. Не е за зимата. Как си? Добре. Аз съм добре. Пискаеш го. Аз съм добре. Дума на маса. Ние смятаме и ние пише да се приберем. Стига толкова, са? Да го спирам ли? Безпара. Тема номер 1 е студа, с който ситуация... Чай себе си да взема. Добре. Избяга пак, ама не бойся. Обратно е! Обратно е, Гренди! Снимай си мустаците! Не особа. Какво? Мустаци няма. Вика, добре, съберете. Някой мини. Баричо, как е? Уж добре, ама как ще се оправя? Там. Дали на пътки дял само? Няма пътни дял. Той трудно идва, аз знам, че не идва е за дома. Чак не ги деля, Там ще го търсите, телефон за резерва. Как ще го напиша? Да,
Ако искате да го гледате, так ще трябва да заведем. Так, вили, че не дадаха, ама то кюфтета, бучка и тихи. Не ги дадат. Стой на риба. Иди на риба. Още нема стъпка. Чашка вино са наляли там. Чакай малко. Моля да държи. Което идната година са предвидени 71 милиона лева. Моля да познае кой си. Моля да познаеш. Не, няма. Той где ще го познаеш, той не е от Гевче. Не, тук ще не, обаче. Той от София, то се. Марин Киряков, познаваш ли го? Марин Киряков, чакай, слушай. Марин Киряков? Знаеш ли го? Дойте. Дойте, Марин Киряков. Търговище. Какъв му е? Кажи, внук му е. Домот Марин Киряков. Внук му е. Внук му е. Внук му е. На Киро брат. Аба, внук му е. Машалла. На Киро. Дай Марин. Киро и на Миско брат. Внук му е, внук му е. Айде, не ме знаеш. Димитри, тук си на Марин Киряков. Бай Марин, всеки. Бангело. Бангело, генерал. Граждански генерал. Този